Добре, Бран. Трябва да намерим един зъб от караконджол, един рок от краве смърт, един шип от страшник и един нокът от кошмар. Така иска старейшината, за да може да ни посветят в кукерството. Един страшник се е хванал в един от кукерските капани. И единът му шип е паднал ей там в края на пътеката. Грабвай го и да бягаме! Но вече си хвалят, иначе ще ти покажа аз. Страшно!
били. Става на печено. Дъм би десни, дъм би десни.
Купе ми е нашите песни. Я! Лили! Става на печено! Сега да те науча. Едно, но Кирово. Не е ли прекрасно, Бран? Хайде да се връщаме при старейшината. Между другото, може да се видим и с първият кукер, Антон, нагоре по хълма. Той винаги ще ни научи на нещо мъдро. Леви десни, леви десни, пени е нашите песни. Леви десни, леви десни, пени е нашите песни. Трябва да огледам. Има някой там. А. Чакай сега.
Вихра! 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 Спи, моля те! Спрял съм вече да играем на горница. Къде си тръгнала? Какво си мислиш, че правиш? Какво има, татко? Аз съм не само човек, но и дух. Не мога повече да гледам как се карате с мама. Ябълката е единственият ни шанс всичко това да спре веднъж за винаги. Добре, добре, разбрах. Но само при едно условие. Аз ще те преведа през целия път до върха на Кубе. Но няма начин. Аз съм голяма вече и нямам нужда от бавачка. Никакво но. Точка по въпроса. Аз не съм бавачка, а твой баща. Или идвам с теб, или никъде няма да ходиш.
Здравей, как се казваш? Аз съм Вихра, а ти? Наричат ме Тина. Тина. Пакостина, ти трябва да си братовчетката на Лина. Лина, видява ли си Лина? Къде? Кога? Откъде знаеш за братовчетка ми? Да не си шпионин? Така ли? А вие накъде сте тръгнали? Тръгнали сме да търсим една комета. О, вълшебната комета, колко вълнуващо. Тук е толкова скучно. Защо не идем да я потърсим заедно? Иначе докато се мотаем тук, някой друг ще я намери. Thank you.
Ще